Археологически обект Аликис. Полуостровът Алики се намира в югоизточната част на остров Тасос на разстояние 32 км от Лимена. От двете страни на полуострова се образуват два естествени морски рейда, които от древни времена се използват като пристанища. В края на полуострова се намира древната мраморна кариера, която е работила през цялата античност до византийския период. Продължаващата дейност имаше като резултат откъсването на една голяма част от полуострова почти до морето и когато нивото на морето спада, солта остава по стените. Тези алекис, солни блата, давали името на Алики на района, местонаименование потвърдено от след византийската епоха. Следи от човешки живот на полуострова имало от 7 век преди Христа в светилище пещера в източната част на залива, където се смята, че на това място било построено древното светилище, посветено на Аполон или на братята Диоксири, руините на които се намират на брега в източната част на залива. Освен това, археологически интерес представлява древното селище, в което са открили руините на две раннохристиянски базилики от 5 век след Христа и са приемно място на поклонници, идващи там до ранните години на християнството. Аликис рязко били изоставени, вероятно се дължи на голямото земетресение. Днес Аликис е обявен за археологически обект и е приемен за особена природна красота и археологически интерес.